Здравейте хора, аз съм Деси и в днешното видео ще ви покажа няколко интересни неоставими находки, които съм намерила във втората употреба. Те ще са разделени в три категории: играчки, домакински принадлежности и бижута. Ще започна с играчките. Открих ето това яйце за 5 лева и в него има не това, което би трябвало да е в тази кутия. Това не е оригиналната кутия. Вътре има няколко лол кукли. Има и две, които децата вземат участие в направата на рок и тяхното нацветяване. Не са точно ясно как става, не сме ги брали ни, но за 5 лева това е чудесна покупка, смятам. Следващото нещо е една лол кукла, която е средна на размер. Чисто нова кукла с недокосната коса. За 5 лева е отлична находка. Сега почваме с момчешките играчки при лего робота. И да видим, ето това е Хълк, който струваше 6 лева. Които са яко по 6 лева. Робот също по 6 лева. Това са моите покупки. В друг магазин намерих тези лего основи, които ми притегнаха на кантари, са на стойност 3,70. Това са ето това са те. Последното детско нещо, което не е точно играчка, са две райници. Едната е на лего, момчешка, на стойност може би около 4 лева. И една раница на марката Валди, която е в лошо състояние, защото е мръсна, но смятам, че с едно накисване ще стане чудна. Тя струваше 3 лева с стъпката 2,10. Сега започвам с домакинските приспособления. От този шприц, който съм гледала в интернет, имах интерес да си го купя и за моя радост го намерих на стойност 12 лева. Тези ги взех за подарък на някой приятелка, защото имам същите. Това са кълъпи за правене на кюфтета. С тях правя смечукови кюфтета, обикновени кюфтета и с малките такива за детски рождени дни. За 2 лева е отлична сделка, просто не по-добра. Ето тази бъркалка. Това е следващото нещо, което си купих. Кика за бижута на стойност 10 лева. Един инструмент, с който ще правя плодови хапки на шишчета. Една крала на куклен театър на хала за 1 лев, която струва 1 лев. И започвам с бижутата. Най-интересната част. Ето това коле. За
от 120 лева с карта 108 лева. Вярно, че са доста пари за коле втора употреба, но се заслужаваха. Ето това е сребърна гривна на марката Буда Тубуда, която струва $200. Аз я купих за 65 лева. Още едно сребърно колие, което струваше 1 лев без закопчалка, но аз намерих чудесна гривна с сребърна закопчалка, кожена, тук с сребърен ков накрая. И закопчалката идеално пасва, ето тук сменям ги на колието и на гривната, на което искам да ги нося. И последното и най-любимото нещо, с което сме намирали в втората употреба въобще, е ето този часовник на Garmin за 10 лева. Garmin Forerunner 230, който по принцип струва 490 лева. Аз го купих с късана кешка, която изглежда така. Тази не е оригинална, взех картиното за 5 лева, другия заедно с тези две отвърчици и много бързо стана като нов. Това са моите последни най-добри находки. Желая ви хубав ден! Чао!